Радвам се да се видим. Wonderful to receive you again in Jerusalem. Приятелю мой Бойко, наистина е чудесно отново да имам възможността да те приветствам тук в Йерусалим. We are not only personal friends of long duration. Ние сме не само добри лични приятели от дълго време. But there's a special friendship between the people of Bulgaria and the people of Israel. Но между нас, между нашите два народа, България и Израел, има едно много специално приятелство. That is expressed again and again in our mutual visits. Отражение на това, разбира се, са честите визити, които си правим помежду си. Също така и честите разговори, които водим помежду си. We speak to each other every few weeks. На всеки няколко седмици ние разговаряме. And I appreciate your coming here to honor the Jews of Bulgaria that were saved during the Holocaust. И много се радвам, че имаме възможността да те приветстваме тук, за да можеш да почетеш паметта и да почетеш делото, свързано със спасяването на българските евреи по време на Холокоста. Your decision to open an honorary consulate in Jerusalem. Също така и оценявам решението ти за откриването на почетно консулство на България в Йерусалим. I hope it's the first step towards establishing the Bulgarian embassy in Jerusalem. И се надявам това да е първата крачка в посока установяването и на българско посолство в Йерусалим. We are going to speak about the other areas of cooperation between us in many fields, in cyber and intelligence and health and water and more. По време на срещата ни днес ще имаме възможност да разговаряме по редица други теми, свързани с противодействието на престъпността, киберпрестъпността, земеделие, здравеопазване, вода, редица други теми. But I think beyond the field of common interests, which we have many, there is this deep sympathy and a deep affection for the state of Bulgaria, the people of Bulgaria, from the people of Israel and the Bulgarian Jews who came to Israel. И в рамките на нашите добри взаимоотношения, мисля обаче, че най-ценното е отношението на симпатия и на почет, което тъй нашия израелски народ към българския народ, също така и на българските евреи, които живеят в Израел, смятам и обратното, че също е валидно. We feel we're part of the same civilization. Мисля, това е така, защото смятаме всички. Under attack by a variety of forces, most notably the forces of militant Islam. Но тази цивилизация в момента е подложена на атаки, най-вече от радикални фракции, радикален ислям по-специално. And the terror it espouses. И тероризмът, на който е проводник. It attacks us. It attacks Arabs, it attacks Europeans, it attacks Americans, it attacks everyone. Атакуват нас, атакуват араби, атакуват европейци, атакуват американци, атакуват всички. And it attacked you in Bulgaria. И вие също бяхте потърпевши от една такава атака, България. We're joined also not only in promoting a good future, but preventing a return to a violent past. И затова това, което правим заедно, е да насърчим едно добро, проспериращо бъдеще, а не едно минало на насилие. So I look forward in our conversation to discuss how we can further strengthen the good and also further fight the bad to ensure a better future for our own peoples and for the world. И затова в рамките на разговорите също така се надявам да се фокусираме и върху темата как да се борим за постигане на доброто и как да противодействаме на злото, за да можем да имаме един по-добър свят за всички ни. Welcome to Jerusalem. Добре дошъл в Йерусалим, приятелю мой. Благодаря Биби за топлото посрещане. Thank you very much, Bibi, for your warm welcome. Вчера имахме възможност с Световната конференция по антитероризъм да говорим доста по темите, които в момента и ти подчертаваш. And yesterday I had the opportunity to speak on many of the topics that you just broached at the International Conference of the Institute for Counterterrorism. Имах възможност да се видя с доста приятели от Израел и бивши настоящи.
I had the opportunity to also meet up with old and current friends related to the security field. И действително тук трябва да положим огромни усилия да се фокусираме върху мозъка на хората, върху това, което мислят, защото вече чрез интернет няма граници. Вече се намираме в друго пространство. And I think we should also strongly focus on the minds of our citizens and of our communities because now with the internet and with the absolute lifting of borders through virtual reality, we have an open space. Защото, да, технологиите напреднаха, дронове, самолети, ракети, най-умни, ако щете. И в същото време, виждаш, с едно хвърчило могат да направят порази и такива, каквито трудно могат да се предотвратят. Because yes, we are developing in the area of defense. We have the most sophisticated technology, drones, weapons of state-of-the-art technology, smart missiles. However, you see, with these new times, we also can have a simple kite that can inflict tremendous destruction. Затова паралелно с всичко трябва да се преборим и за мозъците на хората, да обясниме, да разберат колко важна е религията за всеки един от нас, но в същото време най-важното е мира, толерантността и разбирателство. That is why we need to, in parallel to all these developments, also focus on the approach we're taking to win the minds of all our citizens, of all our communities, and to explain the relevance of religion, but also to explain the relevance of peace, prosperity, and well-being of all. По линия на двустранните отношения, се надявам до края на годината да направим смесеното заседание, може и в по-гъвкава форма, но задължително трябва да дойдеш до България. Also, ние сме наред като домакини. In relation to our bilateral relations, I think it is high time that we also organize our next government-to-government meeting. It is for Bulgaria to host this next G2G, and we are hoping that we can also finalize arrangements for that in whichever format is best for you. Днес следобед ще имам среща с роднини на загиналите при атентата в Сарафово. This afternoon, while I'm here, I will also have the opportunity to meet up with the relatives of the Israeli victims that died during the terrorist attack at Сарафово airport in Bulgaria. Защото той беше насочен срещу израелски граждани, но загинаха и български граждани. И на нас също ни беше нанесена голяма щета. It was aimed at Israeli citizens, but it transpired on Bulgarian soil. Bulgarian citizen also passed away as a result of the attack, and there was severe destruction inflicted on our territory. Но пък тогава видяхме, че нашите правоприлагащи и органи и служби работиха като една. But we also had the opportunity to see that our intelligence and security services cooperate at such a good level that they work as one. По-късно се надявам заедно на паметника да отчетем това, което е направил българския народ, на паметника Близнак, който има в София и в Тел Авив, на спасените от нас български евреи, от българския народ. And furthermore, on the agenda today, we will be unveiling a monument to commemorate the salvation of the Bulgarian Jews, where I hope that you will have the opportunity to attend as well, and where we'll be able to express our appreciation for what the Bulgarian people have done. И не на последно място за българските медии, това е от изключително значение приятелството, което имаме и доверието с колегата Натаняхо, защото Израел играе ключова роля за развързване на сложния възел в Близкия изток. And this is something that I would like to especially say to the Bulgarian media, and namely to highlight how important the relationship is with my colleague Bibi Netanyahu and with Israel, because Israel is the key to untying the knot in the peace process in the Middle East. Биби е много информиран човек, а това е важно за нас, защото дали ще продължи миграционната вълна, на какви етапи ще намалее ли, ще се увеличи ли, веднъж, втори път, инвестициите, инвестиционния климат, взетите решения, санкциите, то
Той е един изключително добър посредник между Щатите, Русия. And Bibi is an extraordinarily informed person and politician, very valuable in our relationship as well, because together with him I can stay abreast with trends related to migration, whether it's going up, whether it's going down. Also in the area of investment potential. In addition to that, areas such as sanctions and what is coming up for processes that are taking place globally, because Israel, apart from all that, is also a country that balances relations with the United States and Russia as well. We have a lot to discuss, my friend. Имаме, тоест, много да обсъждаме, приятелю мой. But let me say that this monument to the saving of Jews, Bulgarian Jews, in Sofia is something that evokes a special feeling in my heart and the hearts of the Jewish people, because it was an instance of honor and dignity and courage that not only saved Jews, but saved the honor of mankind. И тук и аз искам да подчертая по отношение на мемориала, който предстои да бъде открит тук, във връзка с вече съществуващият мемориал Близнак в България. Искам да кажа, че за нас, израелците, този мемориал винаги ни е напомнял и ще продължава да ни напомня наистина за великото дело на българите по спасяването на българските евреи. Той има специално място в нашите сърце и в нашето сърце специално е място в сърцата на израелците. And therefore the battle against anti-Semitism that was so courageously manifested in Sofia has to continue today in every country. And I trust that you will continue it. И куражът, който е бил демонстриран от българския народ срещу антисемитизма, е нещо, което трябва да продължи в всички други държави, трябва да продължи и днес. И никъде друга да не е направен. It's not been done anywhere so far, I think. So we will support all of them. Всеки ден има по минимум 5 самолета с туристи за България. And it is why I have to say that there are every day at least 5 airplanes with Israeli tourists that come to Bulgaria. They follow me. Следват моя пример. Да, и не на последно место, така както поех ангажимент, генерално почесно консулство за цял Израел е в Йерусалим. And last but not least, back to the topic of the consulate general. Yes, we're happy to have a consulate general here in Jerusalem, whose remit is the whole of Israel. Така че да улесняваме максимално и българските и израелските граждани. The idea is to make it as easy as possible both for Israeli citizens and Bulgarian citizens. It's a good first step. Хубава първа крачка.